На 14 октомври православните християни почитат света Петка Търновска, една от най-обичаните светици по българските земи. В народния календар денят е известен като Петковден, а с него започва и зимния цикъл от празници. Според житието си, света Петка е живяла през 10 век в град Епиват на Мраморно море. Тя посвещава живота си на вярата, молитвата и помощта към бедните, а след смъртта й мощите й се превръщат в източник на чудеса. През вековете те обикалят различни градове – Константинопол, Белград, Търново, а днес се пазят в румънския град Яш. За българите света Петка е покровителка на жените, семейството и дома, а също и закрилница на страдащите и болните. Много вярващи свидетелстват за чудесата на светицата – изцеление на тежко болни, избавление от бедствия и помощ в трудни времена. Как всъщност гледа християнството на чудесата на светците? Когато човек вярва, става чудеса. Човек, който не вярва, колкото и да му говориме, няма как да повярва. Защото в църквата никой не е на сила. Али всеки си има собствена воля и всеки по свое желание влиза в храма. Един пример за, да речем, за чудо е в Зографския манастир, Света гора, Българския манастир, иконата на Свети Георги. На самата икона е останало парченце от пръста на един човек, който не вярва в чудеса. Казва си, чакай да видим, допрял с пръста и пръста му останал там, наложил се да го отрежат. Там още седи част от този пръст. Винаги има чудеса и винаги ще има. Но това зависи от нас, християните, от хората, как ги приемаме. Петковден се счита за граница между лятото и зимата и от този ден започва да се стягат зимните дрехи, прибира се реколтата, започва клането на добитъка за зимата. По традиция в миналото на Петковден не се работи женска работа. Света Петка остава символ на чистотата, милосърдието и духовната сила на жената. Честито на имениците!